И къста хора, днес това е първото видео, разбира се. Извинете, че моят брат не е тук. Има онлайн урок сега, аз нямам, защото свърших. И да, зато и това е първото видео. Ще играем Poké Games. Нали, значи това е третия път, гайстен това видео, защото не съм слакал в гласа си. Да, играх Неофон и исках да смена на Поки. Това да. Сега не разбирам защо то брейнрод съществува, ама да. Сега съм брибала. Извинете се пак, че брат ми не е тук. Може би няма бъде тук за... Може би още една-две видеа, защото тук се бъдем за месец. И да. Това първото ми видео, да. Просто от вас искаме на нещо да лайкнете видеото. И може би да лайкнете, тя се абонирате, се бъде много яко. Но да, сега искам да игра на какво? На какво хората обичат? Абе, кой не обича футбол в България? Не си хвара футбол. Аре, Balkan Gamers! Малко е шум. Не България. Ако няма България. Може да... Ще игра. Каква игра? Я ви каква игра. За тази игра, бе. Много се злям тази игра. Днес ми игра... Как да мърдам? Ето. Искам 20 като Пам! Смъртко да ме игра срещу Америка, обаче как е много? Не бе, как е това? Колко съм доволен, направо... Ето как съм доволен. Пам, шут. Аз имам параноя да не снимам, в смисъл да нямам гласа си. Пам! Развивам аура. София. Да, София е скоро в София найде. Да, извинете, в София е моя грешка. Хора, 2-0, извинете, че не го виждате. Нескафе Долче Густо. Не. Благодаря. Само яко е лад. Хора, който пазарува от тему, ще му е най-яко нещо си. Нямам спонсор още за залост. Така. Защо си? Това отдавна е било да си. Маус гейм, да, имам мишка за това. Имам ступид. О, да. Да, искам да играх като малък. Як си. Заслужава се.
Аре, смашет. Айде да го игра на Fortnite, аз си колко съм доволен. Какво? Аз бека си дете гъл. Не, прямо звука не сме такава. Маси колко пари покажих! Аре, сега търсим футборда. Аре, сега мишата. Какво ли бюрото? Не. Не хоча мишка с това. Мишка. Бих искал това да клика равно мрази. Много буди просто. Знаете, ако не бъде в видеото, просто не мога сега, защото не работи там капката и да, и така. Защото съм интересно реално, защото днеска бях футболен мач. Ох, мала боли. Игра врата и да се и с тяка си не сега. Esa. Аре, скипих си монитора. Аре, пак да помня това. Бе, чакай, умръдна малко. Така. Това не искам да много дълго видеото да ми побавям, защото искам да който гледа видеото и ако някой е абониран, но много благодаря, много съм благодарен, 200 легени направо. Това значи много за мен, защото искам да стана футболист. Не знам дали много. Но ама хора са много благодарен, ако спортвате канала и много благодаря, че хабите време с мен. Снимам го това в 9, според в принцип в 9 вечерта да имам, да. В принцип не е много късно, но съм доста изгорен, но разбира се, вие сте по-важни от тези. Сме смисъл, вие сме основното място, вие сте вторите, смисъл, разбирате какво им предвид, не, да, извинете. Не искам да ви обида, ама вие сте супер важни. Бе, хора, мисля това да бъде видеото за... Окей, чай. Ще играя още малко тази игра. И спирам видеото. Защото имате важни неща, предполагам, не искате да бъде много дълго видеото. Това, чай, нека вземем тази кола и... където ме включат кейборда. Това не е порък по-меним по-тиха, ама искам да изпълним точно. Окей, това ще бъде края. Искам ви хубаво времето и забравяйте. Това са най-добрите Balkan Gamers на света. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте какви игрички да играем. Това е чао от мен, ще се видим в другото видео. Чао!